Здравейте, уважаеми зрители! Вие отново сте с предаването Вяра и общество. Аз съм Горан Благоев. Днес, последният ден на февруари, 29 февруари, във високосната година, Православната църква чества паметта на един светец, когато, разбира се, не отбелязва веднъж на 4 години, но веднъж на 4 години е точен неговия празник, 29 февруари. В останалите години се празнува ден по-рано, на 28 февруари. Това е най-много известния светец Йоан Касиан или Йоан Касиан Римлянина. Спори се къде точно е роден, дали в Марсилия, където умира, или в Добруджа, т.е. в нашите географски ширини. Знае се, че е роден около 1360 година. Впоследствие приема монашество в Витлеем, родното място на Спасителя. После едно десетилетие се подбизава сред монасите и учелниците в Египет, черпейки от техния опит, който е смятан за еталон в християнството. На около 40 години Йоан Касиан е ръкоположен за дякон в Константинопол от самия светин Йоан Златуст и става един от неговите най-близки ученици. По-късно е ръкоположен за презвитер, той е свещеник. Заселва се в района на Марсилия, откъдето по примера на египетските монаси той решава да пренесе техния опит и основава два манастира, мъжки и женски. По тази причина свети Йоан Касиан се смята за един от основоположниците на монашеството в Западна Европа. Разбира се, това, че е западен светец, не означава, че не се почита от Православната църква, тъй като Източната църква почита всички светци християнски, които са просияли до голямото разделение от 1054 година. А сега, уважаеми зрители, вижте и темите, които ви предлагаме в днешната ни среща. Институцията, която обединяваше българите на Балканите. Църква преди държавата. Памет за българската екзархия 150 години след нейното създаване. 7 години от избирането и интронизирането на патриарх Неофит. Греховете ни се прощават така, запетайка, както ние прощаваме на длъжниците си, може би никак даже. За прошката и покаянието в навечерието на Сирна неделя. Днешната ни среща започваме с поглед към събитието, от което се навършиха 150 години през тази седмица. На 27 февруари 1870 е издаден султанският ферман, с който на българите в Османската империя се дава право да имат своя самостоятелна църква. След малко ще ви предложа разговор с двама интересни събеседници, преди това да си припомним накратко това важно историческо събитие не само за Българската православна църква, но и за всички българи. Борбите за църковна независимост, които продължават няколко десетилетия, достигат своята кулминация на Великден 1860. Тогава, по време на възкресната литургия, отслужена в Българската църква Свети Стефан в Истанбул, името на цариградския патриарх демонстративно не е споменато от епископ Иларион Макариополски. Това е знак, че православните българи окончателно отхвърлят зависимостта си от цариградската патриаршия и се заявяват като самостоятелна църква. Но и това не е достатъчно. Необходимо е тази църква да бъде призната както от самата цариградска патриаршия, така и от османската власт. Първото не се случва, а султана издава своя ферман за създаването на самостоятелна българска църква под името екзархия едва десетилетия след Великденската акция. На 27 февруари 1870 г. Абдулазис подписва документа, който дава на православните българи в Османската империя правото да се обединят в своя църква, която е отделена от патриаршията в Цариград. Едновременно с това се очертава и нейния диоцез, който в голяма степен съвпада и с българските етнически граници на Балканите. Де юре чрез екзархията за първи път се признава наличието на българска народност в Османската империя. Нейната територия обхваща областите от Тулча в северна Добруджа, през северна България до Пирот и Ниш на запад, Велес във Вардарска Македония и почти цяла Тракия до Черно море, без отделни селища в Пловдивско и Бургаско, както и без Варна, където преобладава гръцко население. Съгласно фермана на българите в Македония, освен района на Велес, е предоставено право на избор. След плебисцит, т.е. допитване, мнозинството от 2/3 трябва да определи дали да остане под властта на цариградската патриаршия или да премине към екзархията. През 1872 такива плебисцити се провеждат в Скопска и Охридска епархия
и те преминават към Българската екзархия. След Берлинския конгрес, диоцезът на Българската екзархия е намален, тъй като Нишко и Пиротско са дадени на Сърбия, а Северна Добруджа на Румъния. В края на 19 век обаче, екзархията се здобива с още 4 епархии в Македония – Неврокопска, Битулска, Дебърска и Струмишка. Такава е ситуацията до края на Първата световна война, когато Българската църква губи своите диоцези в Македония и Беломорието. Това е накратко историята на Българската екзархия до Първата световна война. Сега ще си говорим за началото, заедно с моите гости. Добре дошли на професор Вера Бонева, преподавател по история в Унибит, и доцент Павел Павлов, преподавател по църковна история в Богословския факултет на Софийския университет. Здравейте и добре дошли. Да поговорим малко, тъй като от християнска гледна точка все пак българите се явяваме бунтари срещу църквата майка, цариградската патриаршия. Кое кара нашите възрожденци да се вдигнат на тази борба? И не е ли малко така нехристиянски да протестират? Ако може да започна аз, самото име на движението е църковно-национално. Като то е толкова църковно, колкото и национално. 19 век е векът на нациите. Българите се оформят своето съзнание за национална идентичност, за обособеност в рамките на православната общност, но със своя народностна специфика. И това е, по мое мнение, основната предпоставка за тяхното настояване да получат църковна самостоятелност, защото действащата в Османската империя Милет система разпознава отделните народности и им дава права, особено след 1839 и после с Хати Хумаюна през 1856 година, дава им права на религиозно самоуправление и, позовавайки се на тези държавни актове, българите настояват по различни начини, мирни основно, но много масови, много настойчиви и много представителни, да получат своя независима православна църква. Не е ли феноменално това движение, имайки предвид затруднената комуникация в онази епоха? Нямаме телефони, телеграф естествено е достъпен за всички поданици на падишаха. Да не говорим вече за интернет. Днес знаем как може да се организира едно движение, но тогава кое е движещата сила? Така е в огромната Османска империя. Очевидно за нашите предци в онова време е много важно да имат и свое представителство изобщо, но и поместна църква, която да е изразена в духовника, който е най-близко до хората в населените места. И затова, и продължавайки първия въпрос, една от основните причини, изтъквани още в 50-те години, когато започват разговорите, българските представители искат отговор защо безпричинно са закрити българските патриарши. Като там се посочват три и си спомням, че в документите на събора от 1272 година там е посочена и печката патриаршия като трета. Може би нашите представители са имали предвид, когато са оформили това предложение за Преславската, Търновската и Охридската църква. Но всъщност това... Тъй като печката патриаршия, да поясним, тя е по-скоро сръбска, макар че е възглавявана и от българи. Земите в Поморавието, които са населени с българи в това време, са част от печката патриаршия. Но както и да е, въпросът е, че след 1767 година, когато е закрита буквално и последната институция, църковна институция на българите, всъщност започва един подем сред българите за възстановяването на българската църква. И той, разбира се, в последният етап този процес придобива и други характеристики не само на църковно движение, но самият му генезис е за църква, родна църква, в която да се служи на разбираем език и да се проповядва и да се общува между духовниците и
миряните и пасомите на разбираем език. Макар че има примери за митрополити на Цариградската патриаршия, първо не всички са гърци, които са били благосклонни към желанието на пастото си да служат на църковно съвърство. Разбира се, но няма вече такава институция, каквато е била българската архиепископия в Охрид преди това. Много интересен въпрос е за българската архиепископия, който вие повдигате, тъй като е известно, че преди Фермана, но след Великденската акция от 1860, когато Иларион Макариополски, знаем, отказва да спомене името на тогавашния цариградски патриарх, и това вече е знак, че борбите за църковна независимост достигат своята кулминация, има сред охридчани такова желание да се възстанови Охридската архиепископия. В един момент се издава султански ферман за българска екзархия и нейното седалище става в Цариград. Тоест, някак си източните българи не взимат ли превес пред българите от Македония? Ако може аз да кажа няколко неща. Uh-huh. Тук въпросът е по-скоро теологично, правно правен, тъй като когато, както вие споменахте в началото, Цариградската патриаршия обвинява българите, че те искат да се създаде нещо неканонично. Една област, която не е съществувала в историческо отношение, и тогава те припомнят, че е съществувала и патриаршията, и Охридската архиепископия, и казват, ние не искаме някаква нова филитистка църква, ние искаме нещо, което сме имали, което незаконно ни е отнето. Тоест, както българите в Охрид, в Охридска епархия, така и нашите църковни лидери, които пишат брошури, статии, които комуникират с представителите на Вселенската патриаршия и на Високата порта, настояват за продължаване на тази традиция, като идеята е била, ако се възстанови Охридската архиепископия, към нея да се присъединят епархиите от останалите територии, в които преобладаващото православно население е българско. Защо обаче средището остава в Цариград? По-изгодно е било от чисто стратегическа гледна точка, тъй като това е столицата на империята. А Охрид все пак е малко в периферията. Разбира се, Охрид е в далечна провинция, но и нещо друго. Цариград по това време е най-големият български град. Там живеят най-много събрани българи, и то от всички райони има своего рода представителност. И е столица на огромна империя. И бих казал все още с претенции да е център на света в онова време. Така че нормално е това да се случва в Цариград и от друга страна най-вероятно си мисля, че и това е да бъде по-близо до Високата порта. И от гледна точка на нашите представители, които по-бързо могат да реагират, но може би от другата страна, за да може да, ако да се види как ще се развие тая църква. Както виждаме, много динамично се случват нещата между 1870 и 78 и отиваме в съвсем друга крайност. Но може би, за да може да се контролира този процес. Да се върнем пак към султанския ферман. Къде е изгодата? Защото тук няма какво да си правим илюзията. Ако султана не е бил благосклонен и въобще османската власт да се издаде такъв ферман и да се признае църковната независимост, това нямаше да се случи. Тоест, къде е изгодата на османската власт да даде на българите църковна самостоятелност, тъй като знаем, че до тогава големия така център на православието в Османската империя, Милет Баши, т.е. главата на християнския православен народ, е Цариградския патриарх. Тоест, султана тръгва някакси да подкопава устоите на Цариградската патриаршия. Има много голяма изгода султанът и Османската империя по една, бих казал, основна причина. Да не забравяме, че в предните десетилетия, преди 1870-та, се появиха нови, макар и автономни политически субекти на Балканите. Сърбите, гърците, Влашко и Молдова вече имат свои държави и те започват да се изтеглят и да събират силите си в тия държави. Българите остават голямата християнска общност, която е в рамките на Османската империя. И то нека да иде в предстените на Цариград. Ние живеем в Тракия, в самата близост до Цариград, но около населено с много български села и градчета, и живеят много хора в това време там. Така че той има
чисто, ако щете, държавнически интерес да има този народ, да има свои институции. По това време се изгражда идеята за османска нация. Вероятно, българите влизат в сметките да останат заради мястото, което населяваме. Защото иначе това би означало пред стените на Цариград да има нова държава. Реално. Аз подкрепям тезата на колегата. И независимо, че сме го казвали, мисля, че денят е такъв и би трябвало да го кажем отново. През 60-те години набира голяма сила нашето революционно национално освободително движение, не само в емиграция, но и в рамките на страната. И както показват и последните документи, които бяха открити от колегите от Карловския музей във връзка с дейността на Васил Левски, османската администрация била наясно с конспиративните планове на българите и с волята им да се откъснат и политически със своя собствена държава от тяхната власт. По този начин, давайки екзархията, те се опитват да спечелят на своя страна по-умерената, по-консервативната част от българския елит, духовенството, което получава възможност за своята спокойна дейност, както и косвено да умиротворят, така да се каже, тази просперираща нация. Разбира се, резултатът е обратен и в рамките на следващите 6-7 години именно екзархията е един от стожерите за развитие на нашето учебно дело, за развитие за укрепване на общинските структури, за тази комуникация, за която вие в началото на разговора споменахте, която е изключително бърза, изключително динамична и която свидетелства, че мрежата на нашата нация във всички основни области, не само в църква и училище, в стопанската област, в социалната област, в политическата включително област, вече е налична. Екзархията е факторът, един от водещите общобългарски фактори за развитието на тези процеси. И в немалка степен представители на екзархията, независимо дали след висшия клир или свещениците, подкрепят негласно борбите за национално освобождение. Да, всъщност екзарх Антим, макар и неформално, той дава пълномощия на нашите двама пълномощници Марко Балабанов и Драган Цанков, които през лятото на 1876 година осъществяват една изключително успешна, промислена, широкомащабна дипломатическа акция. И когато отиват там, те отиват от името на тази общобългарска институция. Това е по повод кланетата в априлското въстание. По повод априлското въстание. И вече тази акция не е само, тя е провокирана от априлското въстание, но те носят брошура, те носят политически писма, в които казват, ние не можем да търпим този режим, ние искаме своя политическа самостойна държава с правителство, с своя конституция и за и макар и в прикрита форма, зад тези искания стои екзархията. Не случайно на 12 април под директния натиск на османското правителство е отстранен Антим, защото той 1877, т.е. буквално в дните, когато започва руско-турската война, защото те смятат, че той и българският църковен елит и българското духовенство ще подкрепят освободителните инициативи, които биха се разгърнали в рамките на бъдещата, на започналата вече война. Има обаче един друг много важен въпрос. Макар че в историята знаем няма ако, тя изследва това, което се е случило. Все пак не беше ли по-добре от гледна точка съхраняване на българската етническа цялост? Да закрепне малко екзархията и едва тогава да тръгнат борбите за национално освобождение. Тъй като, ето, априлското въстание е само 6 години след Фермана и колко? 5 години след Първия църковно-народен събор, който де-факто е своего рода и първият български парламент, макар и в Османската империя. Имаме епархия във Велес, обаче Македония все още не е наша. Така да се каже в църковно отношение. Тоест не трябваше ли да закрепне тази територия от Тулча до Охрид в църковно отношение, в учебно отношение и тогава да тръгне тази борба за независимост? Така е. Годишнината ни кара отново да от една страна да помним, защото има такава опасност в днешно време.
Виждаме, че е доста неща, които са били изключително важни за нашите предци, пък ние постепенно започваме или се стават по-маловажни за нас. Та годишната е много важен повод да от една страна да поговорим за екзархията, но и от друга страна, така, смятам, че е много важно да проявяваме и по-голяма трезвост. В първите 50 години честванията на екзархията са били изключително бурни, защото ние търсим още така, самоидентифициране, признание, под схизма сме и така нататък. След това има един период на преосмисляне. От 90-те години дори имаше и тенденция да екзархийското дело да го омаловажим или да приемем, че не е особено канонично изрядно. Имаше такова тъжнение сред някои така прицърковни люди, не казвам хора от църквата. Така е. Затова трябва да се обърне внимание на всички елементи. Истина е, че може би ако беше възстановена българската църква като българска архиепископия, а не като екзархия, и това според мен е част от тезата на патриаршите да бъде екзархия, и това е било компромис, за да получим съгласие. А нека да обясним какво е екзархията всъщност. Екзархът е пратеник на патриарха за определена канонична територия. Такъв се нарича Търновският митрополит, който е екзарх на България. По-късно, когато е хиротонисан бъдещият екзарх Антим, той е именно хиротонисан като Преславски и на цяла България екзарх. Още в хиротонията му е наречен екзарх на България. Тоест, това е представител на по-виш орган патриаршията в определена територия, в която има и някаква тип автономия, да речем. Такива са били северните. Така ни възприема патриаршията. А то е трябвало с фермана изобщо, или защото с султански документ всъщност е унищожена българската архиепископия в Охрид по желание на цареградския патриарх. По същия начин сега се и възстановява българската църква. Много често се говори, ама вие сте получили признание дори и в днешно време цареградската патриарх има такава теза, че българската църква е получила признание от султана, от светска власт, да не говорим, че иноверна власт и така нататък. Но самата архиепископия в Охрид е унищожена с такъв документ. И с такъв документ се възстановява отново българската църква. По желание на Цариград тя се нарича екзархия. Но знаем какво се случва след това съвсем наскоро. И когато говорим за това дали не се случиха бързо нещата, то в българската история има няколко периоди, в които се случват страшно бързо много неща, които иначе векове не се случват. И един такъв момент, между другото, и периодът между създаването на поместна, възстановяването на поместна църква в България и всичко, което се случва набързо, за да се възстанови българската държава, а след това да вървим към съединение и така нататък. Наистина много бързо се случва, но ние не си избираме темповете, с които да се случват събитите. Интересно да викате си някой път друго диктуват. Да, аз бих искала да добавя, че напротив, точно на време се случват нещата, защото в 60-те и 70-те години нашето църковно движение, след това екзархията, проявяват една тенденция на политизация. Те са водещите лидери, но не само в културно и в църковно отношение, и в политическо. Знаете, че екзарх Антим първи е избран за председател на учредителното събрание, по-нататък се замесват в политиката и това до голяма степен отдалечава част от архиереите от същинските и църквата от същинските им функции в техните епархии. И според мен създаването на българската държава, ясното отграничаване на църковните от държавните функции в дейността на нашия политически и обществен елит, дава възможност на църквата да се върне към изконните си задължения към българското православно общество. Завършвайки този, вярвам, важен и интересен разговор и за нашите зрители, защо е важно да помним екзархията, създадена преди 150 години? Ето, от 1953 вече имаме възстановена българска патриаршия. Издигнат е статута на нашата църква. Защо е важно обаче да се върнем към това събитие от преди 150 години?
Изключително важно е това събитие в новата ни история, защото чрез него ние осъществяваме тази приемственост с по-ранната ни църква от времето на средновековието. И затова е важно да се отбележи, че това е възстановяване, а не е нова българска църква. А това е църква, която ние сме имали, която по стечение на обстоятелствата и по чужда воля е била закрита, унищожена и ние си възстановяваме нещо, което имаме право, историческо право да имаме. Моята гледна точка е по-скоро светска към значението на този, на тези процеси. Да се върнем и към светските лидери, до сега говорихме за духовниците. В периода на църковното движение формират политически опит, създават контакти, утвърждават се в публичното пространство десетки, стотици български дейци, които после ще поемат съдбата на България в собствените си ръце. Първият министър-председател Тодор Бурмов е деец на църковното движение. Той пише основната брошура в навечерието на Великденската акция. Петко Славейков, Марко Балабанов и още десетки, доктор Стоян Чумаков също да споменем. Тези хора се създават като публични личности и създават своя опит в обществения живот в хода на църковното движение. След това те го пренасят в развитието на нашата държавност, дали в Княжество България или в Източна Румелия. Така че в това отношение и църковното движение, и българската екзархия изиграват ролята на онова важно стъпало, което ни помага да възстановим и своята държавност в нейната пълноценна... Така е, но българската иерархия, иерархичните лица, особено висшата иерархия, направи изключително голяма жертва. Изобщо трябва да помислим за това колко пъти в историята на България църквата направи жертва за народа, както трябва да постъпва една църква, защото тя без народа е. Важно напомнене, че църквата без народа е нищо, но и народа без църквата си е. Така е. Нищо. Много благодаря още веднъж за този разговор. Колко е важна паметта и приемствеността, уважаеми зрители. Припомняме си в днешната ни среща още една годишнина. В началото на тази седмица се навършиха 7 години от интронизирането на българския патриарх Неофит за глава на нашата църква с кадри и с първото телевизионно интервю, което той даде специално за нашето предаване. Припомняме и ние тази годишнина. Имаме патриарх. Той е. Неговото име е. Неофит. Тежък е кръстът, който Господ и Светата ни църква възлага на скромните ми плещи, но с упование в апостолските слова изпросвам Божията сила, която в немощ напълно се проявява, защото кога съм немощен, тогава съм силен. Патриаршеското служение изисква отричане от всичко, което би препятствало неговата мисия – изява на вярност към Бога
и послушание към Неговата света воля, готовност за следване на Христа, който смири себе си, бидейки послушен дори до смърт, и то смърт кръстна. Вие сте третият ни патриарх в най-новата история. Патриарх избран в време на истинска религиозна свобода. Коя ще бъде вашата основна мисия? Извън това, което е мисията на всеки патриарх, да благовести Словото Божие. Мисията на патриарха е мисията на добрия пастир. Он е пастир, според притчата на Спасителя, който полага душата си за овците. И той храни с небесна храна своето паство, старая се да бъде издигнато в нравствено отношение, да живее по Божиите заповеди, чист живот и достоен за званието Христови следовници. Виждаме, че сме във време на тотален дефицит на доверие към институциите, към държавните институции. Погледите сякаш все повече се насочват към църквата. Как може да сторите това национално обединение, успокоение, на което толкова много се възлагат надежди, още от вашата интронизация насам, имайки предвид и това, че църквата е отделена от държавата? Да, църквата е отделена от държавата, но не е отделена от своя народ. И тя има средствата, има и възможността да отправя прошения, молитвени прошения за спасение от беди. Вярно е, че като отделена от държавата, тя не може да предприема неща, които не са съгласувани с държавните органи. Но в последно време ние виждаме едно благоразположение на държавните органи спрямо църковните предложения. И когато се постигне единомислие, единодушие, мисля, че и резултатите ще бъдат добри и полезни. Няма как да не ви попитам и за народа Божий, мястото на мирените. Имайки предвид, че последния църковно-народен събор доста ограничи тяхната роля, особено при избора на патриарх. Адекватно ли е мястото на мирените в живота на българската църква? Много често се чуват гласове от висшия клир, народа Божий, да си знае мястото. Мисля, че мирените имат своето място, и то достойно място в живота на енорията. Когато свещеникът е организиран добре, той може да организира и мирените да бъдат негови помощници, а не само когато идва време за подписване на бюджета към края на ноември, да бъдат повикани църковните настоятели, да подпишат и с това да се приключи тяхната дейност през годината. От тях зависи много. Не, разбира се, да се противопоставят на дейността на свещеника, но да му показват добри предложения, да се старая да му помагат в неговата пряка работа, а и той да бъде жертвен спрямо тях и грижовен като любещ баща, който може да ги насочи към правилния път. Днешната ни среща, уважаеми зрители, продължаваме с поглед към предстоящия Велик пост, който започва в понеделник. Утре е сирна неделя, т.е. последния ден, в който през тази седмица християните си дават прошка. Именно за смисъла на прошката, която не трябва да съпътства живота на християнина само един ден или една седмица в годината, разговарях и с игумена на Църногорския манастир, архимандрит Никанор. Чуйте нашия разговор.
Ваше високо преподобие, Сирна неделя, известна като неделята за прошката, неделята преди Великия пост. Църквата напомня, че от местни до сирни заговезни, християнина трябва да се опрощава с тези, които са съгрешили към него. Обаче знаем от Евангелието, че точно към християнина призива е да прощава постоянно. Както се казва образно 70 пъти по 7. Защо църквата на пръв поглед ни дава само един период? Една седмица или една неделя, каквато е сирна неделя, време за прошка през останалото време? Вижте, прошката е, както се казва, смисъла на Новия Завет, ако погледнем Свещеното Писание. Ветхия Завет, той започва с сътворението и с прегрешението. А Новия Завет започва с покаянието и прошката, в което част на Евангелието да бъдем, в каквато е евангелска ситуация, да видим там темата за прошката в много притчи, в преки наставления на нашия Господ Исус Христос е поставена като една абсолютна необходимост за въобще човек да бъде християнин и за служенето на Бога. А това, че църквата има по-специални дни, това е част от начина, по който на християните се преподава Словото Божие, защото това, че имаме дни, в които особено възпоменаваме някои свети, нали, не означава, че другите дни въобще сме ги забравили. Светото Евангелие е пронизано от две неща – любовта и прошката. Те са неразривно свързани. След като Бог е любов и от нас се иска да бъдем подобни на Бога, това означава, че трябва да се изпълним с обич, с доброжелателност към всеки един. И както виждаме, не само към този, който ни е ближен, но и към този, който не ни обича и ни е враг. Не случайно Христос ни дава тази най-висока заповед за любовта. Защото ако в така догматичната страна на християнството, там където ние църквата разкрива ни определени истини, тя като религия, прилича на това, което правят и другите религии, то в нравствената страна това е уникално, стои съвсем различно с това задължение към всички нас да обичаме дори враговете си. А как можеш да обичаш някой, ако първо не му простиш? Прошката е просто едно стъпалце. Тя е една необходима основа, чрез която човек да отиде до съзнанието, че трябва да обича ближния си, защото прошката, този, който реално в сърцето си наистина прощава на съгрешението на ближния, той го прави, защото сам съзнава своята греховност. Имаме такива притчи, които са дадени в Светото Евангелие. Този, който прощава, той сам разбира, че неговата лична правда е мерзост в очите на Бога. Той потъпква личната си мнение, личното си разбиране за своята значимост, оставя го на страна. Не само това, прошката, готовността ни да простим, тя показва и нашата любов към Бога, защото този, който не прощава на практика, той предпочита себе си, себелюбието си, пред това да угоди и да изпълни волята Божия. А Христос, както сам казахте, ни е завещал до 70 пъти по 7, което означава винаги да прощаваме. Без прошката за нас няма вход в Небесното царство. Така че това е едно основно понятие в християнството. И това отново, пак да кажа, изключително много отделя нашата вяра от всичките други човешки измишлотини, вери и така нататък учения. Добре, обаче, как да простим, да речем, насилието върху някого? Сега. Някой, който идва да те, примерно, обере, да те набие, да те убие, вече такава ситуация не може да прости човек. Вижте, може да прости, просто трябва да разберем смисъл на прошката. Прошката е вътрешно състояние на човешкия дух, осъзнаване на едни взаимоотношения между мене и ближния и моята вътрешна реакция, как сърцето ми, какво се поражда в сърцето ми от тези някакви конфликтни взаимоотношения. Това, че проставаш на някой, не значи, че трябва да му позволиш да те ограби, камо ли да те нарани. Това е едно нещо. И защитата срещу тези неща, тя може да бъде включително и физическа, когато той не разбира от дума. Може да се вземат и физически мерки, да бъде дори ударен, да бъде обездвижен, да бъде направено така, че злото, по-голямото зло да бъде предотвратено. Но в този момент човек него може да има гняв. Важното е, след като минат нещата, той да осъзнае и да разбере както този дойде да ме ограби, да ме убива, да ме насилва, такъв съм и аз пред Бога непослушен и аз същите
аз съм същия като него, но просто той е съгрешил в една част на закона, аз съм съгрешил в друга. Този е съгрешил днес срещу мен, аз колко пъти съм съгрешил срещу моите близки. Ако човек няма това разбиране, просто няма християнство. Ние трябва да сме наясно с това нещо. Не можем да бъдем християни в никой случай, ако ние не разбираме, че църквата е майка, която привлича и лекува. Тя не е инструмент, с който на хората може да ги накараш на сила да заобичат Бога. Не е инструмент на насилие на човешката душа. Тя не е инструмент, меч, който наказва. Който има такова понятие за църквата, няма никакво понятие за Христовата църква. Защото не трябва да забравяме Христовите думи, с които той най-често се обръща към своите ученици. Какви бяха те? Мир вам, радвайте се, обичайте се един други го. А всяко дума, която Христос казва, това е догмат. Ето, това е Христос на Евангелието. Това е истинния Бог. Много пъти ние си мислим, че защитаваме Божията правда. Малко сме направили нещичко за себе си и сме се оценили вече колко ние сме праведни и така с, в кавички, ще го кажа, свещен гняв се обръщаме да изобличим недостойните, отклонилите се. Направо казано казваме на Христос: Господи, врати се малко тук от съдийското място, аз ще седна на Твое мед и им кажа аз сега на тези, и това го правя от ревност за Твоя дом. Това е велика самозабуда. Изобличението е особена мисия, която Бог дава на много малко хора. Това трябва да се знае. Не на всеки е дадено да влиза в ролята на пророк. И затова говорят и светите отци. А в днешно време всеки, който деца казва на две недели служба и на третата вече знае и правилните календари, и правилните канони, и правилните разпорядки, и веднага започва да учи другите и така сам остава сляп и глух и за Божиите думи и за живота в Христа. Точно за това исках да ви попитам, защото наистина това, което казва църквата за прошката, то е уникално. Само че как да повярваме и да го следваме, което виждаме в самата църква, между християните има такива противоречия, на моменти злост, дори обиди, да не говорим за други неща. А между християните даже има примери на непрощаване за хора, които са пък особено издигнати в църквата, които са злопаметни, отмъстителни. Именно когато ние християните не можем да разберем основни неща, в това, което ни учи Господ, и от ученици дръзваме сами да се превръщаме в учители, изпълнявайки точно думите на Христа, слепец води слепеца, тогава върху нас като поместна църква или като енорийска църква се изпълняват и другите Христови думи за солта, която е загубила силата си. Именно тогава ние ставаме най-големите врагове на Бога, защото ние сме именно инструмента, най-доброто нагледно средство, чрез което противникът, клеветникът, дяволът, отблъсква хората от вярата, отблъсква хората от църквата. Съблазната, която ние вярващите внасяме, тя е най-тежка. Защото всеки друг, който би рекал нещо срещу храма, срещу Бога, срещу църквата, на него може да му намерим обяснение, че е движен от някакви мотиви. Но как да обясним това, за което вие говорите? Християнската непримиримост, християнското злопаметност, християнската злост, употребата на лъжа от християните. Защото Господ ни казва, за всяка празна дума ще ни се търси отговор. И казва, който нарече брата си ръка, сиреч безумец, ще бъде за гената огнена достоен. А той същото, дали е безумец или друга обидна дума, направо мога да кажа, че това показва един голям, голям дефицит на истинска неподправена християнска духовност. Най-смешното е, че обикновено, както видяхме и напоследък, за голяма жалост с прискърбие казвам, тези, които най-много обичат да се кичат така с медала, с отличието на истинно православността, на спазването на догматиката, на правоверието, те се оказват вън, както в Евангелието. Нищо ново няма под слънцето. Отвън са наредени, отвътре виждате от сърце. Защото казва писанието, от препълно сърце говорят устата. Не може човек да бъде, да се моли на Бога, да има умиление пред Него, да има смирение, да се обърне и да изрече на брата си и да го нарече с някакъв. Защото той кого нарича с тези думи? Не нарича ли образа Божий с тези думи? Та това все пак мисля, че беше приоритет на дявола. Не трябва да му изземаме и неговата роля да клевети, да върши зло, да мрази. Добре, защо ние да ставаме дяволи? Добре, ако виждаме, че събрата ни съгрешава в някаква посока, тръгва по неправилния път. Има много пътища. Знаем от житията на светиите,
един от пътищата е да се премълчи. И това не трябва да считаме, че всеки, който премълчи, да се чувства, че едва ли не е виновен, че не е защитил Божията правда, напротив. Защото всяко нещо, което се казва да поправим брата си, трябва да бъде казано на място и в необходимата атмосфера, така че той наистина да му принесем полза, а не ние едва не да изпълним закона. Господи, виж, аз извърших праведното, ударих му шамара на този мръсник, ама той още повече се озлоби, ама ти си знаеш, той без това е за да, аз важното, че аз изпълних. Къде е любовта? Всъщност това е обърнато към задоволяване прищевките на самолюбието и гордостта, такъв вид изобличение. Така че един от пътищата наистина е мълчание. И намиране на подходящо време да се припомни, да се каже. Втория път, разбира се, е да се обсъди, но как да се обсъди? С обида, с укор, с наставническо поведение. Няма да го приеме. Защото човекът, който се е отклонил, в крайна сметка, в усконата, в кора на всички грехове е гордостта. Не можем гордост с гордост да лекуваме. Ще се смирим, както Христос се смири. Как дойде Христос? Показа ли силата си? Дойде ли с легионите ангели да ни каже, еса, който не слуша? Роди се незабележим в яслите. Смирен раб се яви тук, нали, поданик на римския император. И който имаше очите да го види и да го разбере духом, той го позна. А който беше заслепен именно от тези страсти, той го и отхвърли. Защото не биват новозаветните и днешно църковни фарисеи, в които се включват и зилоти, и всякакви други сами кичещи се като критерии на истината, да забравят, че най-големите богослови, в кавички така да кажа, най-знаещите закона, първосвещениците, распнаха Господа. Защото те днес казват, ама вие грешите, внимавайте, Бог е показал, че ще ви съди. Да, хубаво е да имаме внимание върху себе си и винаги да се каем, защото Бог ще ни съди. Но от двата варианта, Бог мен да ме съди и аз да го съдя Него, предпочитам първия. И тези, които на практика вкарват в църквата съблазната на раздора, на непремерения език, на противопоставянето, на унижението на ближния, те в момента са станали съдии, които съдят Христа. И представете си, Христос вече се явява именно в лицето на този, който е нещо е сгрешил, нещо се е отклонил. Той е Христос. Той е, в Него е Христос. А в тези строги съдници всъщност живеят Христовите врагове. Защо? Ами защото нямат смирение, защото не са в състояние да му простят сърцата си прегрешението на този, дали спрямо тях или спрямо Бога, или спрямо тяхната идеология, която си мислят, че е християнство. И когато му простят, те ще имат в сърцето си мир Христов, спокойствие. А когато имаш мир, е тогава можеш да направиш да бележка скротост, тогава можеш да дадеш братско, сестринско или отеческо наставление. Тогава ти наистина можеш да помогнеш на този човек да го заедно с него да походиш, даже ако трябва да го носиш. Не е ли така? Ако искаме и ако наистина ние се движиме и изпълняваме Христовия закон, ние трябва да имаме любов към всеки. Ще го дигнем, ще го пренесеме ние с нашите усилия на място по-близо до Христа, а не да се опитваме едва ли не с злост, като инквизитори да постъпваме, упоени от собствената си правда и поддавайки се на фалшивото въображение, че той е в ада, а ние сме спасени. О, такова падение, наистина горко падение на гордите. А ето прошката е условие ние да се борим и с гордостта, защото трудно е и да искаме, трудно е да я, и да я даваме. Но църквата затова ни казва и искайте, и давайте. И да ви кажа в една ситуация, в която има конфликт, мой опит до сега показва, винаги първи да търсим прошката. Може да сме прави в нашите очи, може да сме прави обективно. Потърси прошката, подай ръка. Това е да изпълниш Христовия закон. Ние също като манастир, като братство, имаме проблем с един човек, църковните хора знаят. Но да го кажа и пред вас, и до ден днешен, и до този миг, той знае, от нас е протегната ръка. Ние сме простили, прощаваме, без да ни е искана, сме дали прошката и чакаме този човек да се завърне в църквата, да се завърне в братството, без да му казваме никакво. И в манастира ни е забранено, каквато и да е лоша дума да се изказва по повод на бивши хора, които са били. Това го казвам, защото ви давам пример, че не само да го говоря, ние се стараем да го живеем, защото как да ви науча вас, ако аз сам да ви кажа хубави неща за прошката, да се обърна и да кажа, ей сега, ще виж какво ще се случи. Или ти си вече пропаднал от тебе, ти умря за нас. Не, никой не е умрял за нас.
Докато е жив на земята, всеки един е жив за нас и трябва да работим за неговото спасение. И православни, и неправославни, и вярващи, и невярващи, и стари, и млади. Всеки един да го зовем към покаяние, към познание на Бога, на истината и придобиване, кръщение, да стане член на църквата и да се спаси. Ето тук е и другия въпрос. Можем ли да простим на някой, който не желае нашата прошка? Да, защото прошката, казвам, тя е така и външен, и вътрешен феномен. Първото нещо, както и делата, които вършим, те идват от помисъл. Първото нещо в прошката е състоянието на нашето сърце. Пак казах, прошката е моето мнение върху действието на ближния. И когато аз го разбирам, не съм съгласен с него, но разбирам неговата слабост, разбирам човешката природа по себе си обаче, по своите си грехове и слабости, аз съм опростил тогава. И как го чувстваме? Нямам срещу този човек озлобление и нямам към този човек желание да страда, нямам желание да бъде наказан. Знаете ли, тогава човек наистина го казва, абе ако Бог иска така да бъде и този да му се размине, да бъде волята Божия. Вижте, вече правосъдието са ме го отхвърлили съвсем. Ама наистина трябва да бъде така, защото Бог има свой промисъл и този промисъл той чрез различни хора изпълнява. Защото как можем да се видим ние пред Бога с дълбоките си многобройни грехове, ако в нас има някакъв съд спрямо когото и да било. Знаеме, че с какъвто съд съдим, с такъв ще ни се отсъди. И че греховете ни се прощават така, запетайка, както ние прощаваме на длъжниците си, може би никак даже. Защото затова молим Бога. Да обърне внимание, най-честата молитва в богослужението, най-честата молитва, Три Светове, Отче наш. Непрекъснато затова молим Бога. Ние всъщност казваме, постъпи Боже с нас така, както ние постъпваме с тези, които нас са огорчили. Е как човек, който има съзнание, има разсъждение духовно, в така непомърчено от страсти състояние, ще се съгласи, че би могъл да бъде, да не прощава някому. Защото това означава, че той всеки път се е молил в същата мяра Бог да не му прости на него. Е, за какво живеем, ако един ден няма да се сподобим да зърнем Божието лице? Няма смисъл целият ни живот. Нашия живот тук има само един единствен смисъл. Един ден да се съберем при Бога. И извинете, всеки, който не прощава на ближния си, той сам се лишава от това събрание. Аз днес няма да ви обичам вас, защото сте ме наранили. Ами аз като ви видя утре при Бога, всички са щастливи, само аз съм посъргнал, защото ви виждам вас там, а сърцето ми е останало неизлекувано. В него има злост срещу вас, която е енергия, демонична енергия, но е енергия. И аз, ако я имам тази енергия, ето, край на рая за мене. Толкова е просто да се разбере. И е по-лесното да падне с покаяние пред Бога, с плач и молитва да ни помогне. Защото Христос не ни дава своя закон просто така, изпълнете го. Той ни дава благодата, тази своя нетварна енергия, чрез която съединена с нашата воля да ни помогне да изпълним Неговия закон. И той затова казва, че игото ми е благо и бремето ми е леко. Иначе няма да го каже. Кой може да прости на враговете си? А кой може да обича врага си по-човешки? Никой. Но с Божията благодат може. А нея трябва да я търсим. Ето това е нашата молитва пред Бога. Да се молим да ни помага да изпълняваме Неговите слова. А всичко останало, сам Той каза, че ще ни се придаде. Не да отиваме първо за битовите и за житейските неща. Вярвайте, който от нас отива при Бога и търсим първо Царството Небесно, което означава очистването на собственото му сърце, а не извинявам се, ще използвам един израз напоследък, по-талибански да желая да промени външния свят, света, който гледа. Това е нехристиянско. Светът ще загине. Свещеното писание ясно казва, че ще има нова земя и ново небе. Това, което ще остане, сме ние, хората, нашите души, нашите тела, които след това ще възкръснат, но нашите личности. И това, което ние трябва да оправим, е собствената си личност. Това е за което трябва да молим Бога, а всичко останало, пак казвам, ще ни се придаде. То от само себе си ще се поправи. Поправи себе си, това означава да направиш, да разшириш, както се казва, съдчето, в което Бог влага своята благодат, заради която благодат въобще го има този свят. Затвори си очите за чуждия грях, затвори си очите за чуждия недостатък. Научи се да изпълняваш закона Христов, който какъв е, какво казва ти апостол Павел, търпете един други му теготите. Теготите са това, когато някой дразни другия. А как може, нали, когато към такова съвършенство биваме призовавани, да държим в себе си, така да кажа,
раковото образование на непрощението, на злопомнението, на отхвърлянето на ближния. Казвам ви, който не пристъпва с и не е простил на враговете си, не е простил на близките си, не е простил на ближните си и тъй срещу някой каквото и да било, той като вързан човек в духовен план. Ето, аз казвам ви, нали, когато се случи и при нас, пак се връща на тази тема изкушения, нападки, първите хора, които са поменавани от мен след задължително ръкоположили архиерей, са хората по именно, които знам, че са ме нападнали, оскърбили, които ми вършат и мислят зло. И това го правя с... не ми е винаги приятно. И моето сърце некак иска, търси някаква своя правда, нали? Няма своя правда, има Божия правда. И тя казва, моли се на проскомидията за щастието, за здравето, за благоуспението, просто за благопоспешението на тези хора, които са твои врагове. Започваме с това всяка служба. Не го ли направя на проскомидията? Литургията ми няма да е литургия. Така завършва днешната ни среща, уважаеми зрители. Благодатен и смислен да бъде Великия пост за всички онези от вас, които ще тръгнете по Неговия път, за да стигнете до Христовото възкресение. Аз ви казвам довиждане до идната седмица. Ще се видим отново на Тодорова събота, както обикновено, в 2 следобед.